Здравейте, аз съм Лора и много обичам да пътувам. Днес ще пътувам кулинарно, защото в този чуден двор с семейство и приятели ще правим лютеница. Много амбициозен план имаме. Сега е събота, рано сутринта, но всичко започна още вчера. Измивам ги и след това ще ги избушим и ще ги изпечем. Това е първият етап от производството на лютеницата. За пръв път избушвам чушки така, но е по-лесно. Доста килограми чушки трябва да почистим, изпечем и после да обелим, но ще дойдат още много хора. Те сега спят, закусват после. Време е за закуска. По-рано будните са закусили, но ние не сме. И Леле Мария се погрижила за нас. Направила 2 баници. Дай да ги видим. Леле, с дърпани кури, вижте ги как изглеждат. Много хора ще сме, много работни ръце и трябва да хапат. Добре си ги направила. Колко ще стана да ги правиш? 4. 4 сутринта е станала. За какво става въпрос? Гледай. Мале. 20. Колко кури? 20 за всяка баница, това са 40 кури. Ти си направила фитнес. Редно е да почиваш, няма да ни помагаш за лютеница. Колко е красива. Пари се е още отдолу. Направо е превъзходна. Нямам търпение да опитам, айде. Това е една от най-вкусните баници, които съм яла. Винаги я прави съвършена Леле Мария тази баница. Избушени, майсторите на чушките вече са се заели с тях и много от чушките са изпечени. Приятно ока е. Сега доматите. Взехме консервни домати, защото са по-месеци и са идеални за тази част. Сега ги цепваме в тази долна част и ги мятаме в кофата. След това потапяме в гореща вода, за да ги обелим. Семките мен лично не ме дразнят. Окей, но ще е дросмляна лютеница, защото май всички тук я харесват. Иначе всяко семейство си има своя рецепта за лютеница. Знам, че ще стане много вкусно, защото зеленчуците са хубави, добре озрели български и всички работим с мерака. Гледай! Чарли, смело наведнъж така ще ги плесна и ще пръска. И почвам да бегам. Ей, гости! Точно на време идват! Точно на време! Аз съм за малко. Обичам така да идват приятели с подаръци натурално. Виж какъв риган, ама не съм виждала такъв наистина. Имам наклонка, ама не е толкова добър. И как коха е? Зелен. Най-доброто от халкидики! 2 буркана! Хайде, влизайте! Така, голямо количество домати трябва да бъдат обелени. Това е следващата стъпка. Естествено, че първо ще ги извадим от горещата вода. Но ще ги извадя. Уаха! То ги види дали ще издържи. Сега ще видим. Не съм много внимателна. Бързам, все бързам, цял живот. Това ще е най-гледаното видео, сеща вас. След като ги извадихме от горещата вода, ги белим, то е ясно, ципата е дебела. Махаме и тази твърдата част, по възможност и ги мачкаме. Защото по-лесно ще ги сложим така в машинката. А на масата през това време продължава беленето от чушките. Това са жени с железни нерви и голям опит. Май е време за бира. 11:30 е! Med 2 на 2 толкова, защото минава през машинка. Колко ви такова?
смелените домати от нея някъде 30 минути, но сме боен екип. Даже дойде ракиено време. Здраве! Е, така е. И сега вижте технологията. Супер бързо е, много яко. Давай, Тоше! Газ! Много забавно, не е ли? Три пъта кайма. И така, до последния домат. Айде още малко. Не остана. Готови сме с доматите. Сега тези смлени домати отиват на огъня. Трябва да го запалим. И ще се вари докато се превърнат в пюре. Хубаво, че съдът е широк, което ще съкрати тази процедура. И ни чакат отново чушки, още белене и смиване на чушките. Лопатата специално е направена за реколта 2020 лютеница. Голяма част от водата трябва да се изпари и ето вижте как по ръба почва да бълбука. Някак се чувствам супер релаксирана, на здраве, тате! Предаваме щафетата, дай Пет. А, така. Отново съм тук. Доста се сгъсти с места. Сега кажете лютеница! Лютеница! Моите сладки помагачи! Човек оставям да приключи доматите и те да не загорят. Направо е велико. И аз ли да, оставят ли? Да, още малко и са готови, тък му останат и чушките, които вече са обелени. 60 кг хубав български пипер, след като изпечен и обелен, изглежда по този начин. Супер е. Сега екшън! Последните чушки, давай, Тоше! Айде! Газ! И това беше. Става наистина като
не искам повече да бъркам. Най-времеемкият момент. Трябва остатъчната вода от зеленчуците да изгори и трябва да се бърка непрекъснато, защото много бързо тази смес може да изгори и всичко да отиде под ябълите, което ще е най-лошото, което може да се случи. Повечето хора са на масата вече, капат и пиват. Сега на скарата пък метнали бабеткови кюфтета и кебабчета. Кебабче и лютеница. Имаме и хубав хляб. Още един човек, него го има в почти всички мои видеа. Ето, че пак дойде. Това е Здравко Йотко. Тази тук. Драго ми. На мен също. Бъркаме, не съм сама. 3 часа и половина. Сместа е много гъста, приятна. По загадъчен начин се дига пушека. Виждате ли, мирише супер апетитно. На сладко, на печени чушки, на томатено пюре. Най-добри са прясно смелените или изчукани подправки. Затова кимион на зърна, черен пипер на зърна и в последния момент. Сигурно ще дадем много повече време, за да елиминираме тези семчици, често не ме дразнат толкова. Захар. Някои хора заменят с мед, не е лошо, има други, които комбинират мед и захар. Някои слагат кафява захар за повече аромат. Аз залагам на класиката кристална захар. И няма да прекалявам. Някои хора предпочитат не много сладка лютеница, аз съм от тях. Но все пак е нужна, защото доматите са кисели. Сол и без нея няма как да минем, няма да е вкусно просто. Кимион и черен пипер смлени, даже има и по-едри парчета, което е супер за мен. Толкова за начало. Не знам дали споменах, в южната част на България обичат да подправят лютеницата и с кимион, мисля, че слагат и други аромати, не знам. Ако сте в тази част на България, ми споделете отдолу като коментар във видеото как правите лютеницата, ще ми е много интересно. Как правите вие вашата лютеница с вашето семейство. Аз разбърквам сега. Със сигурност има много начини, по които да се направи и със сигурност хората, които всяка година се втурват в приключението правене на домашна лютеница, вече са се изпедепцали или усъвършенствали в правенето и могат да споделят някои пини с мен. До сега, чрез това дълго готвене, елиминирахме остатъчната вода от зеленчуците, за да се сгъстят максимално. Сега време за олио и ще започнат да се пържат по някакъв си техен начин. Доста олио. Това никого не трябва да стряска. Някои хора слагат и по-малко. Чувала съм за варианти с зехтин, но класиката си е олио и то не е малко количество. Зеленчуците го поемат. И след едно известно време, някъде около половин час, да се сгрее мазнината, ще опитам да видя как е на сол, дали е добре с захарта. Може да се добави все пак. Има някаква пропорция, но всичко много зависи от сладостта и киселеността на самите зеленчуци. Те са различни всяка година. Спрямо реколтата, спрямо това в какъв етап сме ги намерили на пазара или сме ги набрали от градината. Бъркане! Бъркане и голяма компания. Това търси точно тази консистенция и гъстота на лютеницата. За да я добутаме до тук, ни отне някъде час и 20 минути, след като сложихме олиото и пак се бърка. Започнахме производството на лютеницата в 7:30 сутринта, сега е 7. Отне ни близо 12 часа, доста работна ръка, забавлявахме се, не сме се карали, което е много добре, нали? Днес спираме до тук. Утре пълним бурканите и слагаме етикетите, защото и такива има.
На другата сутрин лютеницата е добре охладена, подготвили сме буркани, минали са през съдомиялна и сега ще ги напълним. Студена лютеница в готовите буркани. Затваряме и след това ще видите. Имаме много работни ръце отново. Експлоатация до край. Хубаво е да няма въздух, ето така го изкарвам аз. И пълним догоре, до ръбчето. Първия напълнен буркан, много съм щастлива. Продължаваме с пълненето и затварянето на бурканите. Тошето ще сложи подготвените в казана и ще ги стерилизираме. Готово е. Последния буркан, ето Тоше, направихме 55 буркана. Всъщност 55 все още е в тавата, защото трябва да дегустираме как е с хубава филия български хляб. Но след малко. Първо работата, после удоволствието, нали? Сега е време за стерилизация. След като водата заври, отброяваме 20 минути и тогава ще извадим бурканите. Сега ги обръщаме с капачката надолу и след като стинат са готови вече. Така. И точно без кърпи. Браво, Тоше! И сега всичко приключва тук. Но ние сме решили да им сложим и етикети. Ето е нашата скромна продукция. Сега най-сладката част. Велико нещо е лютеницата, да знаете. Който не е правил домашна, само може да съжалява. Да, много работа, много ръце помагаха. Много приятели, много роднини се включиха в това начинание и съм толкова благодарна. За всеки ще има поне по бурканче. Много е вкусно в България, да знаете, ако не сте идвали. Елате ни на гости. Абонирайте се за канала ми, за да гледате най-новите ми видеа. И харесайте това видео, ако обичате лютеницата и ви е харесало как сме се изкарали около огъня и около масата, естествено. Споделете го с приятели, за да видят и те какви сме ги свършили. И така, това беше от мен, от всички мои приятели и роднини. Аз съм Лора, приятен път. Чао и до скоро! Много е добре, нали?